Добър вечер, как сте, приятели във Facebook? Добър вечер, Instagram. Вие сте в музикален гараж номер 4. Аз съм супер добро настроение. Вие как сте? Добре ли сте? Всичко е наред. Няма паника, надявам се. Спокойни сте. Днеска видях усмихнати лица по улицата, макар че не трябваше много да сме по улицата, но явно всеки трябва да свърши някаква работа. Все пак, колкото и на мен да ми се иска, минах покрай парка, но не отидох. Трябваше да само с колата. Ами добре, надявам се всичко е наред при вас. Аз съм подготвил две парчета да ви поздравя. Да не ви е скучно, всъщност това е целта. Да не ни е много скучно. Първото парче се казва Всеки ден. Всеки ден, всеки ден. Да, всеки ден се казва първото парче. И ще започна всеки момент, имайте търпение. Проба, 1, 2, 3, добър вечер. Здрасти, Ани, как си? Добре, така, ето ни отново. Добре дошли в музикален гараж. Когато и съм ви две песни, надявам се чувствате добре. И сте спокойни, няма паника, всичко ще бъде наред. Добрата песен се казва Всеки ден. Да, Всеки ден се казва, е много симпатичен. Да, много, много добро настроение. Готови ли сте? Не ви чувам, готови ли сте? Не ви чувам! Не ви чувам, готови ли сте? Горе за седите вика. Смех се на твоите, обичам те. Мислех иска с думи да ме оплете. Но сега умирам. Любов ли е едно? Обичам те, не знам, но знам, че сам. Не мога и те да остана всеки ден, с теб специален всеки ден е уникален. Тебе разпичен, аз те обичам. Ако видя хванати за ръка, мислех тези павец е пред света. Но сега ще пусна ръката ти и от страх умирам, че нещо ще ни раздели. Любов ли е ръка? Ой, върти света, не знам за сега, аз мога и сам. С една ръка земята да спра, за да чуе света, че обичам те. И знам, че ти си любовта и за това. За мен не мога и ден да остана всеки ден, всеки ден, всеки ден, те обичам. Всеки ден, с теб е уникален, всеки ден, с теб е различен. Аз те обичам, всеки ден, с теб е специален, всеки ден.